Нени, Неничка, умничка, о. Нени. Умничка. Може да се наложи да организираме едни проекти. Нени, голям си идиотка. Айде отваря, че не мога да се отваря. Нени. Умничка, о. Моето момче, моето момче, как си слушаш? На всеки срещна от кефи. Нени, Нени, Нени. Нени, моето момче, моето момче, да, миличка, да.